damen und herren, ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, дами и господа, брата и сестри, I love you, je t'aime, ich liebe dich, я люблю тебя. Cheers, а votre santé, еге шегедре, пред вас е Иван Балсамаджиев и Колевата майка. Забравих да отбележа! И майка му на Колю! А всъщност е на Колю майка му! Спокойно, спокойно, не се представяйте за нищо. Моля ви се, само няма да се представяме. Апвайте си, пивайте си и не ми връщате внимание, защото, знаете ли, аз като видя микрофон се пащам за него и почвам да говоря глупости. Даже си спомня, преди 78 години, там край Разград, мисля, да, точно, край Разград, при капанците бяха ме поканени на капанска сватба, има и българи капанци, жениха се двама млади и ме поканиха на капанска сватба и аз като видях микрофона, фанах се за него, ама тогава нямах материали. И сега викам, какво да кажа, и се сетих. Не може да не го знаете това, бе. Баба Мравка, де така тичам щуча за храна. А ти где с тъс гадулка, днеска ликата е булката, съм канен на светня. А когато сняг забръска, що ще чиниш ти зимъска, срам не срам, ще поиска масло, твоето жице сбрано, аз пък няма да й дам, иди дърти мазерал. Не, това е. Това съм го учил в четвърта група на детската градина, да. Точно така. Само, че трябва да ви кажа, после вече дойде един артист там, при нас, и ми го изпълни по-артистично, така като за деца. Той се направи на Баба Мравка, направи се на Щореца и работа стана. Той го изпълни така. Баба Мравка, де така? Тичам щурчо за храна, а ти где са с гадулка? Днеска линката е булката, съм канен на свирня. А когато сняг забръска, що ще чиниш ти зимъска? Срам не срам, ще поискам аз от твоето жице избрано. Аз пак няма да ти дам, гиди дърти марзелан. Благодаря. Аз най-ви отекчих. Май трябваше да го изпраскам на един дъх. И на един дъх мога да ви го кажа. Ето така. Баба Мравка, де така тичам също за храна. Ти где с тази гадулка? Днеска линката е булката, съм канен на свирня. Когато сняг забръска, що ще чиниш ти зимъска? Срам не срам, ще поискам аз от твоето жице избрано. Аз пък няма да ти дам, гини дърти мързелан. Трябва да ви кажа, че когато го изпълних при капанците, те казаха, момче, нищо не ти разбираме, ние сме капанци, тук ще го изпълниш на капански. И добре, че го знаех на капански. На капански звучи ето така. Добравке! Дешеща станца и кобилцала! Отивам за рана и за ода. Ти де си ръгнал стойчик мидже? Днес калинката и булката съм канен на джумбиш! Ще седа на синията до зоре от зор, докато изпразня човенчата! И понеже, нали, горе Добруджа, цапнах война добруджанска. Сега ще ви изпея и на вас. Много се извинявам, че е хубава. Що Да здраве! Много се извинявам, че така го извих накрая, ама нали съм артист, аз не мога да пея просто, не? След което, като казах на здраве, съсетих, че съм го изпълнявал и в Плевен на 3 каси плевенско.
Добре, на 2 каса и половина. Не, аз съм си на 3 каси от как съм се родил, така че съм готов. И в Плевен го изпълних така. Бобровки, де така да ги? Ти чем шторчо за рана да ги? Ти десна с гадулка да ги? Днес калинката е булка, та съм канен да ги. И уния като ма погнаха, отесняме България. Добре, че го знам и на румънски. Ей, в Румъния съм го изпълнявал. Ето така. Наите, наите! Bătă fornijina, unde așa? Foc pentru mâncare astăzi. Tu unde te duci cu tipul așa? Astăzi e nuntă, așa mă cheamă să cânt. Zăpadă când cade. Tu ce mai faci atunci? Mișenica cu mișenica, o să vreau mâncare de la tine. Tu ce-mi dai? Eu nu-ți dau pe tine. Păturile nu-ți meu. От тогава съм невъзвръщенец и в Румъния. Значи като ме видят по Дунав мост, че тръгвам към тях, зареждат картечниците и почват да викат Андорат! Андорат! Аз не знам какво значи това, ама бягам, де. И сега, в България персона нон грата, в Румъния невъзвръщенец. Чуда се какво да правя и най-накрая реших. Ще отида в Югославия, защото го знам и на сръбски. На сръбски звучи ето така. Така. Где журиш, бабо Бравке? Trăcim svrăčko za papu. A ti gde s ovim guslama? Danas Boba Mara se venčava, pa me zovu da sviram. Ako počne da pada sneg, šta ćeš ti da radiš zimus? Sramota, ne sramota, tražit ću od tvog žita. Mamu ti jebem, neću da ti dam. Като го изпълних така, Югославия се разпадна. И сега викам с тази страна, какво ще правя аз? Я да се прибирам в България. Ма трябва да се върна на ниво. Ма тогава мислех, че на ниво, значи се качих на Баира горе на планината и се качих на Родопите. Добре, че го знам и на Родопски. На Родопски звучи ето така. Баба Мравке, къде е тей? Вървеш турчо за егене. Къде си торнал с газгадулка? Днес калинката е невестата, съм торнал да свиря. И му цапнах една Родопска. Много се извинявам, че и тя е хубава. Рофинка, След като изпях тази песен, за първи път се скарах с жена ми. Тя вика, бе, момче, не те ли е срам, бе? Тъс хубава песен, този бисер ти да я пееш с дънки и маратонки. Защото аз така жулех, здраво, опа на дънките, нафуя маратонките, газ! Викам, какво да правя? Вика, купи си поне едно костюмче от уважение към публиката и към тая хубава песен, бе. Викам, де костюм в България, Тя вика, като няма в България един на Къпала чарши, бе, там всичко има. Отидах на Къпала чарши, обикалям тъс Сергия, онъс Сергия. Не мога да намеря. И добре, че в един момент от една от сергиите някой вика, хей, комшо, гълбърда! Той бил наш. Вика, какво бе? Викам, жената ме е пратила за костюм тук, давай, спасявай положението. Вика, ще ти дам всичко, обаче ще ми изпълниш нещо на турски. Готово, бе! Комшини сме, трябва да се уважаваме. И го изпълних и на турски. На турски звучи така. Коджаням, карамджанералере.
Kaşeron taraş ancak demeye. Kemanenle nereye? Bugün uç Fatma gelindir. Шарлин çalgaya. И си тръгнах с 3 гарета бели ризи, 2 чифта чорапи, 40 чифта за дънки и 17 кожени якита, без да се наведа за тях. И понеже много тежко, не можах да стигна до София, Ами се опънах на Пловдив, там при Сергиите да ги разпродам. и вика си, сега трябва да привлечем клиентела, няма начин, трябва да продадем стоката и затова го започнах ето така. Babo bratke, detaj majna. Ti ce majna zarănă? Ti destrui chemanie majna. Не сте скифла калинката, майна е булката, съм канен на хава. Azi măscă majna? Își dădești majna? Нали si averci? Густо, майна Филипето, а най-густо на Тибето. На здраве! На здраве! От здраве да се не отървете! Който ви мрази, под нас да лази. Нали знаеш? И кой ви мисли зло? Така, нали нататък? Или кога сме най-зле, все така да сме. Ей, спомняйте си за мене за това, защото аз заминавам. Ще превзема западните телевизии, така че няма да се върна скоро. Защото българската телевизия вече я оправих. Взех и здравенството. Ето виждате, сменя се директор след директор, тя не се оправя, защото аз участвам там. С песента "Чушката люта пак люта". По българската телевизия "Чушката люта пак люта" и я изпълнявам ето така. Sonchele ciușco cervena, dva pati v mangiaturiana, dva pati v mangiaturiana, tri pati v bucluc farleana, ciușcata люта пак люта. Тук оставам пауза за реклами. Стоп! Без накисване. Иди си, Sonchele, кътне. Господи, каква чушка! Значи като отида в CNN в Съединените щати, така че си купете сателитни антени да се гледаме. Ще бъдем Ралица Василева и аз. Ще им кажа "Hello everybody!" И понеже аз до толкова знам всичкото, ще го цепя по нашински, ама малко с техен акцент и те ще се сетят. Български език е универсален. Ще продължа така. Сонгало шушко шавана. Two putty в манжос турана. Two putty в манжос турана. Three putty буклук форлана. Чушкат люде пак люде. And you are songe is near. Thank you. А пък във Франция ще бъде по-лежерен. В канал Франс Интернационал ще го изпълня така. Bonsoir mes enfants, son qu'elle est chouchervena. Du petit à manger Tourena. Du petit à manger Tourena, 3 petits en boclou Fourlena. Chouchkatalou est pas lu. Et tu as son cas, sans changement. Merci beaucoup. А в Германия ще ги шашна. Защото аз съм гледал много филми за войната. Значи там се ги побеждавахме. И те се не се свършваха. Обаче беха много лоши и викаха така: "Hände hoch! Achtung, Achtung! Sonken Sie Tschuschken Czerwolen! Zwei Putti machen Toren!" Като това пути е пъти, да не си помислите нещо. Zwei Putti machen Toren, 3 Putti Buckluk verholen. Tschuschken Sie Luden, Park Luden! Und du bist Sonka, große Luten. Dankeschön. А в Италия ще им кажа: "Салют, ебачи!" Ма това значи здравейте и целувки, ей. Soncare ciuci e rossi, dove mangiare turardi, e tre boncucci farlardi, ciuci e luti paluti e tutti frutti saluti! И ще направя на Лучано Павароти и ще им изпея "Che bella cosa" и ще ги свърша. Che bella cosa una giornata di sole, una
l'aria serena dopo una tempesta, che l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa una giornata sole. Дръжте се сега. Oh sole mio, stai in fronte a te, stai in fronte a te. На здраве! Прави ли ви впечатление, че се на песен го избивам? Това е така, защото моята древна мечта е да бъда естраден певец. Ама нямаме та бе. Консерваторията в естрадния отдел съм кандидатствал 4 години и половина. Не, ама гледай са, ма сериозно бе. Значи, казвам не е случайно 4 години и половина, защото фактически на 5-та година по средата ме изгониха. Защото бех решил да ги шашна. Викам сега, 5-та година майка и баща. Ще ги побъркам. И като казаха номер 13 Иван Балсамаджиев, и аз като им скохнах и ние тръгнаха да бягат. Викам, чакай, стой бе, чакай бе, стой бе, спокойно бе. И те викат, добър ден, какво ще изпеете? Викам, каквото пожелаете, работене по желание на клиента. И те викат, добре, пейте народна песен. И аз естествено се сетих най-популярната в България народна песен и тогава и сега Колевата майка. Сега, то нали знаете има спор дали е Колевата майка или е майка му на Колю. Аз после се интересувах за тая песен и разбрах, че в някои части на България е Колевата майка, в други части е майка му на Колю, а иначе си е на Колю майка. Баща му е неизвестен. И я започнах. Викам сега, ще пея и ще ги гледам мръсно. Да ме приемат по-лесно. И почна да пее и гледам мръсно, но от притеснение нещо гласа ми изчезна, остана само погледа. И сигурно се е получило нещо такова. Само че те тогава не ми пляскаха, ми тръгнаха да бягат. И аз се обръщам и питам един приятел, бе, тия що побегнаха, бе? И той вика, ами, Ванка, ти много натърти на майка му, бе. Това е Колевата майка, включи и Колев в играта. Викам, я ги завърни да влязат, ще ги свърша. И той ги набута един по един, само дето не ги върза. И аз ги почнах. Не знам дали съм пял много верно, защото нямам слух. Не съм глух, просто нямам слух. Ей го сутринта, като си пеех и баба като ме чу и вика, сине, сине, слон ти стъпил на ушите, сине. Ма няма значение, важното е, че имам желание. Какво? Па и бебето много е виждало слон. Айде! Пях и бето така. Колевата майка, майката на Колю, майка му на Колю, майка му на Колю, Колевата майка, майката на Колю, майка му на Колю. И това 45 минути. 45 минути. Ама някой каза стоп, де. Само ще... Не, той не каза така. Стоп, той не каза така. Стоп. Че кой това е? Викам, Колевата майка. Те викат, добре, какво е това Колевата майка? Викам, на Коля майка. Защото аз вече мислех, че ми изпитват на теория. Викам, сега ще се надлъгваме, няма начин. И почнах. Колевата майка е родена през 1900. Те викат, айде. Аз си викам, значи български не им харесва. И добре си го бях написал на лявата ръка, си го бях написал на английски. На английски звучи така. Колев's mother was born in 1969. И те викат, стига! Обаче аз тогава знаех, че като проговориш на руски, вратите пред теб са отворени. И го изцепих на руски, на дясната си ръка бях го написал. Ето така. Мать Коли, она родилась в 1900 и те викат, бе, момченце, какво е това, бе? Викам народна песен. Ами пейкат народна песен, бе. Викам, готово, бе!
Защото аз тогава мислех, че нашите народни песни много лесно се пеят. Викам, няма проблеми. Сега ще се усмихна и то ще си потече като по телевизията. И се нахилих и нищо не потече. И като се притесних, викам, сега какво да правя? Викам, какво ще правя? Ще го дам по-народному. Ма викам, двете ли ръце да тура на кръста, да ги овиснали надолу. Ма викам, то надолу много гибонската. Викам, че на кръста не са. И приех компромисен вариант. Ще тура едната на кръста, а другата ще опъна отзад да не пречи зад главата. И започнах. Олювата майка, майката на Колю, олювата майка, майката на Колю, майка му на Колю, майка му на Колю, олювата майка, майката на Колю, олювата майка. А, на здраве! А, така! Добре сте дошли! И трябва да кажа, това не го спрях, докато всичките по столовете не започнаха да се трусат така. И някой вика, ей, момче, стига получих мазоли на това си, бе. И отят започна да се заяжда с гласа ми. Вика, прави ни впечатление, че вашия глас е по-дълбок, излишно дълбок. Вика, ма как? Мой глас е много дълбок. Мога да пея като бас в опера. Значи от притеснение съм пял като Николай Геуров, най-малкото. Ето така. Едно Колю, мой Колю. Стоен смях ги срутих под масата да правя. Обаче някой извика, вдигнете! Викам, дигаме! Ма викам, какво да дигам сега? Викам, какво ще дигна? Гласа ще дигна. Кой и аз ще дигам? Толкова. И подхванах женската партия в операта. Ето така. Минути. По едно време нещо се повълчаха, ама аз си цепа. Викам, давай, Иванка, сега ти е паднало. Не за друго, ами на първия ред имах една приятелка заболекарка и тя, докато правих така, извади една химикалка и почна. 6 горен кариес, 7 горен завадена, то правих и забития. Обаче точно тук някой каза, махай се! Викам, няма да се махна, почнал съм. Да, ама... Те започнаха да ме замерят кой с какво фане. И аз се скрих зад колисите да не ме удари нещо тежко по главата. Обаче викам, сега ще продължа като някакъв суперзвезда. А по това време суперзвезда беше Бачо Емо Димитров и аз скочих като него. Ето така! Добре да върви, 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 при Колю иди. Не искам да знам къде си ти, макар че боли. Ла-ла-ла-ла-лай, при Колю ла-лай, без Колю ла-лай. Колю, мой мили Колю, обичам те, Колю. И като се обърнах, половината бяха заспали. Викам, сега трябва да ги будя. Викам, трябва по-гласовито. А най-гласовит тогава беше Бисер Киров. И започнах като него. Добър вечер. Сега аз с моя състав ще изпея Колевата майка, майката на Колю. С тази песен гостувахме в Ню Орлин, Индипенденс, Канзас, Съединени щати.
и мога да ви заявя, че цяла Америка вече друса Колевата майка. Пайте с мен. Колевата майка, майката на Колю, Колевата майка, майката на Колю, майка му, на Колю, майка му. И тук като ме хвана едно вдъхновение, викам сега ще ви пея като цел оркестър. Сега викам ще ви пея като Диана Експрес в най-силните си години. Ето така. Колевата майка, майка му на Колю, Колевата майка, майка му, Колевата майка, майка му на Колю, Колевата майка, майка му, Това накрая им го изпях, за да ги подсетя, че става дума все пак за народна песен, нали? Обаче като ги погледнах, вече им се виждах двоен. Викам, чакай, докато им се виждам двоен, да мина за братя Аргирови. На Колю, майка му, на Колю, Колю, майка му, на Колю, майка му, на Колю, на Колю, мама му, на Колю, мама му, на Колю, мама му, майка му, и после си викам, сега е момента да пея като Георги Христов. И започнах като Жоро. Ето така. На Колю, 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 на Колю. И уния като скочиха на масата и започнаха да пеят Колевата майка последния начин. Колевата майка, майката на Колю, Колевата майка, майката на Колю, Колевата майка, на Колю. Колевата майка, майката на Колю, Колевата майка, майката на Колю, Колевата майка, на Колю. Ама моля ви се, слезте от масата, моля ви се, не така. Хайде да здраве, моля ви се, седете. Ей! И после викам, сега е момента да пея като Васил Найденов. Колевата, Колевата майка, Колевата, Колевата майка, Колевата, Колевата майка, на Колю, на Колю, Колевата майка. И за това не ме приеха фактически. Но съм решил до година вместо Колевата майка, ами майка му на Колю, да изпея Гошовия татко, татко му на Гошо. Лесно ви е на вас. Сапвате си, пивате си. На здраве! Хайде, на здраве! А моята жена няма. Избяга. Това е четвъртата ми жена. Първата умря от гъби. И втората умря от гъби. Третата умря от удар по главата, защото не щя да яде гъбите. А това е четвъртата. Тя е много стройна. 980 кг. Значи, спомням си, преди 3 години я водих на басейн и тя като скочи в басейна вълната, която изплиска, уби 3 души. И затова на другата година я заведах на океана. Ама и на океан спрях да я водя, защото легнахме да се печем. След 3 дена тя черна, аз бял. Викам, що си черна, ме? Тя вика, ми пека се, бе. Викам, аз що съм бял? Вика, защото ми лежиш в сянката. И аз се поместих на 10 метра по-настрани, тя остана сама. И като се опъна, и в един момент, като я оградиха 300-400 души, почнаха да я бутат към океана и да викат: на помощ! Да спасим кита!
И до тогава си е държал дома да ми готви. И да ме възпламенява. Между другото, тя ме възпламенява творчески. Обаче вече я няма. Защото я наказах 1 месец без секс. И завчера разбрах, че един простак отменил наказанието и сега ги търся и двамата. А тя ме вдъхнови да създам международен фолклор. Защото видяхте, фолклора за мен не е проблеми. Аз българските народни песни вече ги пея. Важното е международният фолклор. И то как става? Значи, като чуя чуждестранна песен, я превеждам на български и става така. Чуждестранна песен, български текст, народен, международен фолклор. Защото, знаете ли, българският фолклор се е появил преди 15 милиона години. Не, 20, не, 10 милиона. Плюс-минус 2 милиона години. Добре, 10 милиона години, плюс-минус 2 милиона години. Така да бъдем по-точни. На върха на планината. Там е стоял Стоянчо и си е пасал овцете. И си е дял калонар. Това гегата. И си е мислил за Стоянка. И его, фолклора се ражда. Стоенке, либе, Стоенке, да знаеш какво ти мисля, Стоенке. Примерно. Сега, като чуе песента Феличита, аз се превеждам моята жена. Автобиографична. Ето я. Моята жена, тя не пуши цигара, която да не е от Америка. И не пива ни чаша вода, а жури ракия сама. И по чужди мъже се облича и тича пак моята жена. Никъде няма в света по-свежа душа от моята жена. Никак не съм възмутен, защото е зад мен. Моята тъща ще ме прати най-скоро без много усилия в лудницата. Там ще дойде с бяла престилка и клещи за зъби в ръка. И ще пита усмихнато дали да сготви пак леща чорба. Леща чорба. Няма ли да дойде ден, когато и аз да усъмна спасен? Мога ли да туря край, без никой да знае? Булдозата, тя е жива, скоклива, игрива и палова. Булдозата, тя живот ми налива и те свелива от булдозата. Губя ума и дума, ще тегля куршума на... Дано ви аз стоя и смуча спагети до моята жена. Тъщата пак е над мен, спране в леге. А пък бълдъзата някъде явно целува се с някой гамен. Тръпне под ласките тя и нека е за мен. Добре! О, така! Хайде да здрави! Хайде да сте живи и здрави! Знаете ли, аз много често казвам на здраве. И се сетих, че така след едно на здраве преведох песента Ламбада. Само че моят превод започва Шорон се прибрах. Ама Шорон, така да е Шорон, нали? Аз излагам, е. Край, започвам. А, така! Дансанго ламбада! Шоран се прибрах, махалата аз до късно пях. Всеки ме разбра, само не и моята жена. Дълго звънях и за прошка мълчах пред вратата, залостена здраво. Хайде бе, жена, отвори тази врата, да отдъхна на твоето рамо. Не отвори ме, казах си тогас, ще възстане роба и у нас. Врътнах се веднъж и отново се почувствах мъж.
Килнах къският и заклимках напред механата при Шурея Ванко. Той ме разбра и протегна ръка, в която блестеше грозданка. Може, тройка ги върнища! Оркестъра свири, оркестъра свири! Той до сутринта аз мъстих на моята жена. Пях и пих и пях, мъж на място много дълго бях. Но сега, уви, не глава ме боли, а я няма на моето рамо. Хайде бе, жена, отвори таз врата, да отдъхна на твоето рамо. Лече, отворена, лече! Не ме остави на обрана улица, лече! Не повече, лече! Отворима, отворима! Къде ли е моето ленче сега? Трябва да ви кажа, че аз не се притеснявам от това, че избягала Соня. Нищо, аз често ти я наказвам без секс. Обаче, какво, дори ме ви сте за така за човек. Не съм, може. Даже трябва да ви кажа, че ние целият род сме такива, сладури. Дядо ми на 88 години така се здоби с извънбрачно дете. Да. И го писаха на мене, защото иначе представете си чичо ми да бъде така... Не става. По този повод тогава преведох песента Мама Леоне. Български текст Дедо Симеоне. Дедо Симеоне, Дедо Симеоне, не щипи каката. Дедо Симеоне, Дедо Симеоне, ще види бабата. Дедо Симеоне, бабето грабна вече курката и по главата ще те лупат и по торбата ще те тупат. Дедо Симеоне, Дедо Симеоне, Дедо Симеоне, мерака за ти си. Дедо Симеоне, Дедо Симеоне, знам аз къде те сърби. Дедо Симеоне, обсетена тирина кентека, за да изпиеш на баира една студена пот набира. Голема радост. Ей! Здравей! Като сме започнали с аграрната тема, сега ще ви изцепа един рап, за да бъдем хем модерни, хем аграрни. С закона за земята аз обикнах депутата, защото чичко депутат искал да спаси от глад мене, мама, тате, чичо, леля, стринка и лелинчо, войчо, война ми, калеко, баба, дядо с елеко. Те повръщат ти земята, а от нас е работата. Да, обаче ние на село от години не живеем. У градо е по-добре. Лято сходим на море. Ние не знаем кой оре, кой изпраща ни пържоли, ние нямаме на золи. В село май ще се наложи да отглеждаме добитък, кой не ни се нрави никак. Да косим треви дебели, да сечем дървета цели, да берем малини сиви, не сме толкова работливи. На всичкото отгоре извадих някои латински наименования на селскостопанските сечива. Примерно, коса, древокосис ломбалис,
мотика, радикулитис закопалис. Трион, ишиасис пререзатикос. Права лопата или бел, минискус разхалтаватикос. Мене ми е готи леко само в супер дискотека. Рап, снап, хеви метал, може кънтри, блуз и реге. Да куфея, аз обичам послокации, как да тичам, как да маам с косата или с брадва из гората. Гражданино депутат, моля те бъди ми брат, прибери си ти земята и нивята и гората. Я да пинем ни винце, да му друзнем ни хорце, че оттам се хубаве, а от труд се гърбаве. Ей, на здраве! Ей, ха! Аз съм специалист по рапа. С рап се занимавам много отдавна, още през купонно време. Първия си рап написах на една опашка за кисело мляко, дълга 40 км. И затова го кръстих купонен рап. Увиснах на опашката от вечерта, не знаех за какво се аз редя, но легнах си на празната торба и се събудих чак на сутринта. И що да видя, тук до мен на празната торба си бе полегнала красива чужда жена. И стръпнах, аз изскочих ми като ожилен, а тя прошепна: спри, не си отивай. Спри, не си отивай, ще докарат стока, ще докарат стока за твоя купон. Не си отивай, ще отпуснат даже по 2 яйца и без купон. Огледах се да няма някои съседски дами, които можеха да ме обадят на жена ми. Видях, че няма страшно и полегнах до нея, прегърнах и казах си: един живот живея. Стига напани, спри да търчиш, искам обич, давам обич за обич, или за бутилка олио по небе. Искам обич да ти дам, легнала на моето рамо, няма да ти дам салам, с обич ще те храня само. Цялата опашка мигом ни разбран и се започна луда веселба. От всякъде ни пляскаха и викаха горчиво. Избрахме си и кум, продавача в магазина. Горчиво, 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 горчиво. Хвана ме, мамо, тежка опашка, тежка опашка от пенсионери. 3 дена чака и не замръзва. С пенсионери дете гледачи. Забравихме и глад, и че нямаме ток, че няма бензин и че няма живот. Завъртяхме хоро и из панелната ливада, забравяйки, че който оцелее ще пострада. Елено моме, елено, елено моме, елено, какво е твоето време? Тено, жълто, синьо или червено, какво е твоето време? Тено, май бретено, то ти е пем, бено! Хубаво си пиете и добре правите, защото, нали знаете, най-важното в живота на човека е хич да не му пука. То си има и песен такава. Тя е американска. Моя колега Боби Макфорин я пее в Америка и аз даже го поканих тук да направим дует. Само че сега там, нали, смениха президента и е голяма криза. Самолетите им летят 3 към 1 и той си купил билет за 3-я самолет.
И той така и не излетял и ми се обажда и казва: "Алло, Иван, пей сам." Викам: "Готово бе?" Ето и песента. Clap your hands, please. Thank you very much. Край, започвам. Когато сутрин се събудиш, тук-тук-бум, и започнеш да си чудиш, don't worry, не се притеснявайте, значи това, да. Be happy, когато краднали колата, чики-чики, когато сбягала жената, don't worry, не се притеснявайте, няма страшно. Be happy. Колата, жената, колата, жената е. Полиция върни колата, няма върни с жената. Когато свършил пипарите, щот високи зацените, don't worry, не се притеснявайте, няма да падат цените. Be happy, цял живот за да живееш, трябва само да си пееш, don't worry. Be happy, happy now, don't worry, be happy, that's it. Само да не ме помислите, че съм се изморил. Моля ви се. Баба ми казва: "Луто мора няма сине." Пък и да не съм ставал артист. Трябва да ви кажа, че за артист съм кандидатствал 10 години. Като се появих на 10-та година, моментално ме познаха. Казаха: "Его е той лудия, дойде пак." Казаха: "Бе, момче, каква ще е тая година, бе?" Ами викам: "Като миналата година." Защото аз всяка година едната и същата. Стихотворението "Финдли" от Робърт Бърнс. Между другото, той е едно много хубаво лирично стихотворение. Позволете да ви го припомня. Ето го. "Кой хлопа в този късен час?" "Аз хлопам", каза Финдли. "Върви си, всички спят у нас." "Не всички", каза Финдли. "Не знае как си се решил." "Реших се", каза Финдли. "Ти май си нещо наумил." "Май нещо", каза Финдли. "При тебе ако дойде вън, еладе", каза Финдли. "Нощта ще минеме без сън." "Ще минем", каза Финдли. "При мен да дойдеш, токо виж да дойда", каза Финдли. "До утре ти ще престоиш." "До утре", каза Финдли. "Веднъж да минеш моя прак, да мина", каза Финдли. "И утре знам, ще хлопаш пак." "Ще хлопам", каза Финдли. "Ще ти отворя лъчо", и "Отваряй", каза Финдли. "Ни дума никому за той." "Ни дума", каза Финдли. Хубаво е, нали? Само че аз и тук се престарах. Защото като тръгнах и мама вика: "Не ти ли писна, бе?" Викам: "Кой искаш?" Само че аз не се отнасям така с мама. Аз си казах: "Добре, изтъкнете вашите аргументи против, мамо." И тя каза: "Не ти ли писна, бе, сине, хората заслужили артисти станаха, народни артисти станаха, те не са те приели, бе." Защото ако си спомните, тогава имаше заслужили артисти, народни артисти, заслужило заслужили, незаслужило заслужили, заслужено не заслужили, не ме приели. Викам: "Ко да правя?" Викаш: "Се преправяш, бе." Колко хора се преправиха, хора станаха, и ти ще се преправяш. И аз казах да се преправям и го изпълних така: "Кой хлопа в този късен час?" "Аз хлопам, хай. И половината от комисията започна да слага мокрите кърпи на главата, а другата половина правиха така: и се чудеха откъде им е дошло. И трябва да кажа, че някой каза: "Не те ли е срам, бе, момченце?" Викам: "Що?" "Абе, не те ли е срам да ги пазиш това хубаво стихотворение, бе? Тая е класика, бе. Кристе мекики. Какво е това, бе? Бе, дай го малко по-вътрешно, бе, по-събрано така. По-азиатски малко, бе." Викам: "Лели, сега ще трябва да се правя на китаец." И като не знам китайски, викам: "Ще го цепа на български, па малко с китайски акцент така. Дано мине." И го започнах:
Кой клопа? Този гънгас, а клопа каза Фенди, мървиченки, тато насенки. И уния дръпнаха очичките. И аз викаме, сега ще ви ококоря. И се направих на японец. И го изпълних така. Долу! Ларимус! Кой клопа? Този гънгас, а клопа каза Фенди, мървиченки, тато насенки. А Фенди, а клопа! Тато И уния заедоха една каратистка поза такава и казаха, абе, той ще ни изтрепе, бе. Да казаха, момче, дай го малко по-нашенската, бе. Викам, готово, бе. Нашенската да искате. Само, че ако си спомняте, тогава нашенската беше ето така. Лопам този късен час, аз лопам, каза Фили. Ой, Фили, ой, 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 Фили, Фили, Фили. Ой, лопам този късен час, аз лопам, каза Фили. Ой, Фили, ой, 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 Фили, Фили, Фили. Хоп, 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 хоп. И тук някой каза, абе виж какво, хубаво, ама я таралеш гащи да не слагаме. Дай го малко по-африканската, си нямаме неприятности. И аз го дадах по-африканската, си нямаме неприятности. Изпълни го, ето така. Олопа, този късен час. Аз лупа, каза Финли. Finle, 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 Finle. Finle, Finle. И тук председателя на журито скокна и започна да прави гюбец и да вика, момче, ще изгоня, ей! Викам, добре, какво да направя? Дай го малко по-детски, бе, по-лъчезарно така. И аз го дадах по-детски и по-лъчезарно. Ето така. Кой хлапам този късен час, а хлапам каратистко Финли, в медицински спецтонат. Кой хлапам този късен час? Не зная. Не зная. No. И така, бе, ти в казармата не си ли ходил, бе? Викам, ходил съм. И дай го малко по-мъжки, бе. Викам, готово! И го давах мъжката, като в казармата. Ето така. Бррр! Остави! Бррр! Кой лопа там, бе? Кой лопа ще ви избия, бе? О, Филио, ела тук, бе, новобранец. Момченце, ти у вас така ли лопчеш, бе? Бррр! Към ареста! Мърш! И така, колега, вие сте пиян. Викам, глупости. Аз ако бях пиян, ще ви го изпълня така. Колопа, бе! Аз лопа, бе. Ей, Фили! Разказвай се го ти за вънка. Ела, бе, гело! Ела се разбера, бе, гело! Ела, бе! И като извиках така, ела, бе! Моментално ме приеха, за да стана актьор и да бъда ваш роб. На здраве и да сте живи и здрави! Искам да кажа още нещо. Сега, аз се бодалках с Тоя, с Соня, но за финал ми позволете да изпея една красива българска народна песен. Тук ми рекли хората, че имам ли бе хубаво, че имам ли бе гиздаво, че имам ли бе хубаво, че имам ли бе гиздаво. Ой, дено, сребърно вретено, ой, дено, сребърно вретено.
пак аз не зная где седи, пак аз не зная где седи, где седи Денкова, где седи Денкова, пак аз не зная где седи Денкова. Ой, дено, сребърно вретено, ой, дено, сребърно вретено. А тя ми била кумшика, под дворкът ходя, виждам я, на прага стъпвам дома ми. Под дворкът ходя, виждам я, на прага стъпвам дома ми. Китка ти падна дено, китка ти падна. От висок чердак дено на бял мермер камък, от висок чердак дено близко до сърцето. Дегиди дено, бяла дено, сребърно вретено. Дегиди дено, бяла дено, сребърно вретено. Да сте живи и здрави, като мене красиви, като жена ми работливи, като сина ми послушни и със смях да си пиете ракийката, както аз с комшийката.